Ето го и обещаното giveaway-че. Сега, намираме се до Фантастикото в Младост 1 на улица Иерусалим. Това има едни гаражи. По този път се минава и се стига до едни гаражи. От тези гаражи взимате, прескачате през това, минавате натам, минавате. И ето сега виждате ги зад ето това ще бъде скрит лапкоин. Така, сега ще, не лапкоин, а гивауейчето патенце. Сега, тук ще скрием патето, което беше обещано, точно в тези листа. Така, ето така, тук ще го заровим с малко листа, спри. Така, ето сега, пак обясняваме. Така, гаражите, бяхме ето там, гаражите, листата, Фантастикото в Младост 1, София и